Вярвали ли сте, че ще откриете професионален препарат, който да действа на летящи и пълзящи насекоми, както на открито, така и на закрито? При употреба на инсектицид АМП трябва да бъдат опразнени всички помещения. Не трябва да има хора, животни. Също така храната и напитките, които са в помещението, трябва да бъдат прибрани или покрити. Дръжте децата и домашните любимци на страна от обработените помещения, докато препаратът не изсъхне. При третиране срещу дървеници трябва да бъдат опръскани матраци, рамки, зад гардеробни, зад шкафови пространства, както и цепнатини, пукнатини, отлепени тапети, фуги, в които може да бъде скрита самата дървеница. При третиране срещу всички други вредители трябва да бъдат опръскани местата, които преминават, да наблегнем на пукнатините и да напръскаме местата, на които биха преминали, за да защитиме нашия дом.